да живеем тук вече няма надежда. Защо най-свестният стана буклук, всички сте забързани, всяка спрем. И затваряте очите, устите и запушвате ушите си. А отвътре крещите и вярвате на най-смешните лъжи. Управляват ни най-тъпите усти, най-простите измамници, искат само парата с нас. Кура ги боли. Някои деца умират от глад, и ти гледаш отстрани и ти си шиба на гад, която всички ще направят за пари. И какво ще стане, когато всички умни хора предпочитат да избягат от родината и когато името вместо България стане Монголия. Тази велика държава славна скоро стана емигрантска територия. Действате без да мислите, учите без да научавате. Млади момчета без милост убивате, хубавите плажове и ниви застроявате. Нормално ли е да живеем така? Ахмед Доган, ти какво правиш тук? Уши в муши педерас изобщо в държавата. Каква е твоята власт? Изцяло корумпирани сте всички. Правите се, че не пущате, жмулите всекакви предички. Като спрете някой искате парички и го гледате с невинните очички. А душата ви е ад, децата ви умират от глад. Тъжно е да гледаш как хората просят, но все пак доброта и любов носят. Но къде ще стигнем, ако така продължаваме? Лоша си късмет да призоваваме, емигранти подсуняваме, сирийци изучаваме, а българите са наравно с шиваните мангали. Дано някой си направи полука от тази песен. Защото изборът да напишем никак не беше лесен. Морето густи за малки неща. И приемайте всичко на шега. И не се връзвайте на поредната правителствена лъжа.